Галин Иванов излезе два пъти, Петър Димитров излезе два, три пъти. Аз мисля, че целият отбор... Не само Дани Пеф, Павле Попара второто по време, ако погледнем една равносметка, мисля, че дигна страхотно качество си на играта. Слушай, извинявай. Вашият президент, въпреки победата, каза, че не е, е доволен единствено от нея, но не от играта. Как мислите да го умилостивите по някакъв начин? Мисля, ще падна на колена или ще ходя да запаля на църква, ще ходя да кажа. Не, има, всеки има право на мнение. Аз съм доволен от играта. Аз съм доволен от играта, защото смятам, че ние не играхме днес срещу Етрополе, без да ги обиждам, или срещу Каспичан. Играхме срещу един добър отбор на миньор. И аз знаех предварително, че отбора на миньор е един от най-добре организираните в тактически план, най-добре подготвен. Отбора на миньор загуби с една засада в Ловеч, всички го видяха, в 85-та или 88-та минута. И аз не видях Ловеч как мога да им вкара гол. А смея да твърда, че Ловеч играят най-добре в нашото първенство в момента. И след като ние победихме миньор и създадохме поне 5-6 положения, нали? Мисля, че не мога да кажа, че сме играли слабо. Нашия президент има право на мнение. Мисля, че и нашия президент е човек, който има право на мнение. Изказа го, аз няма да споря нито тук, нито до вечера, нито утре с него. Си говориме по други въпроси. С него, но не е за играта. Аз ще кажа моето мнение пред него и пред вас. Въпрос от канал 3. Тъй като изказахте много така сериозни комплименти към отбора на миньор Перник, ще опитам и господин Велков. Сега смятате, че много дигате летвата. И при първото падане някъде, пак ще почне да ви играе. Еми, то така е, приятели, той е така, бе. Той е така, ние 40 точки сме четвърти, сега ако паднаме следващия матч от някой, или не биеме някой, ще стане пожар. Ние не бихме Пирин в втория кръг на Славия, 0-0, Пирин направиха после поредица от добри матчове. Биха Литекс на категорично, беха готови да бият ЦСКА. И ние го направихме, срещу нас се изля една кофа помия. Сега няма да казвам тук имена, не. На пистата един колега ваш му каза каквото имам. Дето не разбрал защо е сменен този, па защо бил дошъл онзи, да си купи вестници, да си гледа класирането и ще разбереш що е дошъл и кой кога си отишъл. Ще тренерът на Локомотив София, Драгомир Кука, призна, че вие сте също сред един от основните претенденти за класиране в зона Европа. Това допълнително ще увеличи ли напрежението върху вашите играчи? Значи, благодаря му, ама не знаеш, той ще го казва. Има една поговорка, бизнесът уважава. Ние наистина Локомотив ги бихме доста пъти и те са. Хората са респектирани и аз твърда, че ние с Локомотив играем добре. Слабо играем срещу ЦСКА, слабо играем срещу Левски. Фактите го показват. Дай Боже да преодолеем този комплекс. Аз казвам сега, каза го и преди, ще го кажа утре. Аз смятам, че нашия отбор не е готов все още за Европа. Казвам го и не се страхувам. Стараеме се, бориме се, но веднага казвам и другото. Не виждам кой е по-готов от нас. Кой играе по-добре от нас? Значи, ако ние играем лошо, какво играят другите, които са пред нас, примерно? ЦСКА, какво играе Левски? Кой играят другите отбори, които ни се фалят, нали, примерно, или примерно някои, които говориме хитовете, берое. Седат 10 човека отзад, правят една-двете контратаки, вкарат един гол. Да, мъжки играят, борят се, но не мисля, че в този начин на игра могат много да успеят в Европа. Който иде от тия отбори? Нашите. Аз мисля, че нашите отбори трябва да почнем да играем малко, да практикуваме малко по-такова стил, в което лично аз, независимо, че резултата ни покажа, че ние не вкараме гола. Виждате, че ние всеки матч създаваме по 5-6 ситуации. Това, че не ги вкараме, на мен ми тежи. И мисля, че ако правим нещо сериозно в следващата селекция, аз знам едно от нещата, които трябва да направим. Трябва да се привлекат поне един и двама качествени играчи, които се знаят, че в отборите си са реализирали голове. Затова вземахме Петър Димитров, затова вземахме Пев, които знаехме, че предните си отбори са вкарали по 6-7 гола за един сезон. За жалост при нас все още не може да се отпушат и не може да изиграят. Може би трябва малко да преболедуват. Не забравяйте, че София и фанелките, белата, червената и синята, ако щете даже една червено-черната на Локомотив, тежат и трябва едно преболедуване, за да стъпат и да играят добре. Аз лично, примерно, се радвам днес, че Дани Пеев влезе перфектно. Въпрос от госпожа Караджова. Защо реагирахте така при гола за вашия отбор и ритнахте с това към феновете на миньор? Към феновете на миньор ли? Да, те така го приеха, в смисъл, взеха стола, носиха го по камери да го показват, след това почнаха да ви обиждат. И го ритнах и ги оцелих, трима фена паднаха ранени, четирима убити. Добре, защо реагирахте така при гола? Така реших, не може ли? Аз съм, знаеш, не ли викате, че съм от луца, май? Аз съм дължен да питам. И аз съм дължен да не ти отговоря. Добре, накрая имахте пак някакво обяснение с феновете. Е, не, те ме псуха през цялото време, аз стоя само да ги... Аз исках да питам, що ме псуват, какво съм им направил, на кой нещо съм направил, каква е причината, значи когато псувам, някой трябва да знам, че го псувам. Сега, ако аз дойда тук, срещу вас и почна да ги псувам като хамали, и вие ще ме питате, що
90 минути ме псуваха зад гърба, отидох да ги питам, един ми викаше хляб сял, другия... Не съм ходил в Перник от 15 години, знам някой да ми е дал хляб. Как съм ял хляб от Перник и кой ми го дал? Ма това не значи, че съм ял хляб, бях 3 кръга, 4 и ако ме питаш един леп не съм вземал. Питай ме да ти кажа, намери ведомостите да видиш, един леп не съм вземал, затова си отидох, защото не вземах нито един леп. По времето на Вълко Маринов, мой приятел, бях много добри приятели, ама забравя да ми плаща. И седех 4-5 мача и се замина. Значи нещо, което бях забранил на футболистите, въобще преди мача да се коментира е проблемите от всяко естество, с които влязохме в този мач, защото не можеш да се готвиш и да искаш да победиш някого и да се говори само за проблеми. Разбира се, че няма какво да се крие, че нашия отбор е в, може би, най-неизгодната ситуация от всички. Не ме притеснява натоварването от гъстия цикъл. Най-много ме притесняваха контузиите и наказанията, които специално в този мач бяха прекалено много за нашия отбор. И смятам, че трудно може да се преодолее липсата на 4 или 5 футболисти, така основни, които въпреки всичко, нали, така даваха облика на този отбор. Така че проблемите си проблеми. Не можахме да спечелиме нищо. Не смятам, че ще да бъде много заслужено. Разбира се, за разлика от Ловеч, този път имахме така и някои ситуации, някои бяха малко, но въпреки всичко някои ситуации, които погледнахме към вратата, не можахме да реализираме. И моите опасения, които бяха още от самото начало на мача, че може би ще имаме затруднения в първите минути и най-вече в последните. В момента, в който забелязах, че моите централни защитници и въобще цялата защита започва да бърка, си погледнах часовника и